На 8 юни, по традиция, Лидея проведе мащабен открит ден в землището на село Паскалево. Земеделците успяха да се запознаят с пълното портфолио на френската компания в житни култури. Мариан Михайлов с повече подробности за най-подходящите сортове за отглеждане в житницата на България. Всички гости днес на полето познават и се убедиха още веднъж в предимствата на нашата генетика, която е много добре позиционирана в нашия регион. Всички познават суфруто и флавора. Налагам аз лично в района Монте Кристо и Солиндо усилести пшеници. Всички пшеници са приключили с цъфтежа. Ясно се виждат разликите между различните сортове. Ясно се наблюдава плюсовите на сортовите. Ще започна от нашия универсален бойт за района и най-много продаван сорт за цяла България, суфру, който е зад мен. Много утвърдил се сорт. Сорт, който буквално в цяла България става и е адаптивен към всички условия. Солиндото предпочита силно интензивни почви. Повечето от братята се залагат на есен. Много добро братени, ниска пшеница. Не е толкова висока пшеница. Тук в момента на полето са извършени нужните агротехнически мероприятия. Много добро торение е направено предсетбено и по време на вегетация. И в момента Солиндото, бих казал, в сравнение с пшеници на други конкуренти, е сравнително ниско спрямо от тяхните. Но класа е набит, не е завит, набит клас, голям клас. Основните плюсове на Солиндото има много добър восъчен налеп, който го пази от болести, толерантен е на мани, на ръжди, добра толерантност има и на жълти ръжди. Друг представител, както казах, е Монте Кристо. Монте Кристо и Солиндо са сортове на 2 години, тази ще им третата, която ги предлагаме в България. Достатъчно сме ги изпробвали. Мислим, че са много добри конкуренти на Софру, който е основният представител. Монте Кристо е ниска пшеница, усилеста пшеница. Много добре адаптирана към нашите условия. Най-голяма като продажби в Западна Европа. От техническа гледна точка много добра толерантност има Монте Кристо на ръжда и на бръща с намана. Също така много добре позициониран за моя за Северо-Източния район. Наблюдавам го от 2 години и на по-слаби почви, и на морето, където почвите са по-ерозирали, и на морския климат се държи много добре, с много добри показатели. Всички наши пшеници са ранни до средно ранни. Единствено флавора е ранна пшеница, рано цъфти, рано озрява. Флавора аз съм го позиционирал от 3 години и го продавам заедно с суфруто там, където има проблеми с вирози. Флавора има генетически контрол. Искам да обърна внимание на още 2 сорта, тъй като сумтуосото също е нов сорт, с много добро братени, с много висок хектолитър и с много високо протеиново съдържание. Също усилеща пшеница, много добре адаптирана за нашия район, с много добро изразено есенно братени. Казвам есенно и пролетно братене, тъй като всички колеги агрономи знаят, че в зависимост, да, пшениците могат да братят и на пролет, но ако има условия, братенето става основно на есен, стига климатичните условия да позволяват, пшениците залагат и братят основно есента. Ако няма подходящи климатични условия, вече пшеницата, самия сорт пшеница се адаптира сам, дали ще отпаднат братя есента, дали ще заложи нови пролетта, това зависи изцяло и от климатичните условия и от сорта, разбира се, но повечето от нашите пшеници предпочитат ясно изразено есенно братени. Сустена е единствения наш представител в безусилестия сегмент, също с най-висок хектолитър и с най-висок протеиново съдържание, единствената пшеница, която е ниска. Ниска пшеница, средно-ранна, средно-ранен цъфтеж, много добре адаптирана към нашите условия, с много изразен, ясно изразен восъчен налеп и предпазване от икономически важни болести. Толерантност има голяма на ръжди и на брашна стамана.
много добре адаптиран сорт, просто единственият представител от безосредствените пшеници. Така познатия ечемик жуп присъства също, той е доста, от доста време е на пазара жупа. Познавате го всички, средно-високо растение до високо при благоприятни условия. Средно ранен ечемик, 6 редов ечемик, много добра толерантност на икономически важни болести, мрежести петна, брашна стамана, много добре ги контролира. Много висок хектолитър има ечемика, много е добре позициониран, от много години се продава, каквото и да кажа за жупа ще е малко. Имаме конкурент в момента на жупа, който го позиционираме от 2 години, Мелия се казва сорта. Той е средно ранен, рано цъфти, рано изкласява, средно ранно озрява. Малко по-нисък е от жупа. Може да ги различите мелията и жупа. Жупа стои малко по-жълт след цъфтеж и по време на, в период на озряване. Мелията стои малко по-червеникав оттенък, има и червеникав, червеникав цвят, но това не е заради болести. Това е чисто сортова особеност. Нова селекция, устойчив сорт, по-адаптивен сорт, нова генетика. Мелията има много високо съдържание на протеини на хектолитър, много тежък ечемик. Може да го пробвате, ще останете доволни. Утвърдена генетика и хората наистина търсят, просто присъстват на деня на житни, защото Добруджа все пак. Добруджа е едно от местата, където се е най-много пшеница. Хората я познават много добре. Хората просто идват да видят, да научат нещо ново, да видят някаква нова генетика. Много са доволни от нашите сортове, тъй като в крайна сметка всичко е добив, всичко е икономика и добре се отплащат накрая като добивен потенциал нашите сортове.